Здравейте, Кози Рози! Нека да си поговорим какво може да очаквате през юни 2021 година. Юни е време за почивка. Знам, че може да не усещате това нещо, обаче ако продължавате да работите, при положение, че имате нужда от почивка, ще се изтощите и ще започнете да затруднявате и себе си, и всички останали. И ще започне всичко да ви изглежда по-трудно, отколкото е всъщност. Важното през юни е, че трябва да си починете, за да видите прогреса си. Защото иначе ще изгубите мотивация. Трябва да видите докъде сте стигнали и да видите докъде имате още да достигнете, за да може да, когато си почивате, да презаредите батериите си, да презаредите мотивацията си и да продължите с същото темпо, с което преди. Но наистина юни трябва да натиснете пауза за малко, за да може наистина да релаксирате, да си отпочинете, да прекарате време със семейството си, защото е важно. Имате способността през юни, когато си отпочинете, да задействате блокиран проект и да го започнете. Това е защото, когато си отпочинете, вашата креативност ще се завърне и ще ви дойдат много креативни и интересни идеи. Трябва да изучавате през юни месец как да използвате силата на волята си, както един джедай. И всъщност, как да използвате волята си така, че да получите това, което искате и да се самосъвършенствате така, както бихте искали. Нека сега да си поговорим за основните транзити. От 23 май до 21 октомври Сатурн става ретрограден. Сатурн е планетата на времето, кармата, ограниченията, структурата и правилата и е планетата на Козирог, която управлява Козирог. Тя става ретроградна, което означава, че всички тези неща се обръщат. Всички зодии има да си отговорят на два основни въпроса при ретроградния Сатурн. Първо, какви са плодовете на труда ми? И второ, кой съм аз без структура и правила? Но отговора на първия въпрос, какви са плодовете на труда ми, затова е необходимо козирози през юни месец да паузират и да си отпочинат, за да могат докъде са стигнали. Да могат да видят докъде са стигнали, защото иначе е безмислено. Ако имаш някаква, да речем, давам пример, ако един човек постоянно ходи на фитнес, но никога не се тегли, не се мери, не се поглежда в огледалото и всъщност постоянно просто ходи на фитнес, но този човек няма представа докъде е постигнал. Той просто няма да има обективно ясна представа за това какво е постигнал и докъде е стигнал и колко още му остава. Така че всъщност тази пауза е за да може вие да видите докъде са ви плодовете, какво трябва да поливате, за да пораства още, какво трябва да изоставите, защото изобщо не се е хванало и така нататък. Тази пауза е необходима. Необходима е не само на вас, но и на всички останали зодии, за да има някакъв анализ и някаква отговорност към самите себе си. Докъде сме достигнали, какво можем и какво не сме постигнали изобщо. Втория въпрос. Какъв съм аз без правила и норми и структура? Това е много трудно за козирози да отговорят, тъй като това е тяхната управляваща планета. Тя започва да се движи, изглежда, че започва да се движи наобратно, затова се нарича ретроградна. На козирози това е много трудно да се отговори, тъй като на тях им изглежда все едно всичко спира да се движи или се обръща срещу тях. Все едно времето е спряло и нищо не се е случило през юни месец. Истината е, че това е необходимо, за да можете да се поспрат малко. Защото да се даде време за почивка и в същото време на този важния отговор, кой съм аз без структура и норми и правила, козирози като много структурирани, много хора, които имат много граници, е много трудно да отговорят, защото те са свикнали по този начин. Така че, аз ще оставя на козирози сами да си отговорят през юни месец. Няма да им помагам по никакъв начин. Защото смятам, че за тях ще е по-добре самички да наблюдават живота си, самички да си отговорят. От 29 май до 22 юни имаме известния ретрограден Меркурий. Не е толкова черно, колкото всички смятат, не е толкова ужасно. Спокойно. Просто трябва да се проверяват 2-3
може би повече пъти, документацията, технологиите, превозните средства, с които сте пътува, за да може да се изчистят несъвършенства или някакви грешки, които бихме допуснали иначе. Както и, че начинът, по който разговаряме и се презентираме, може да се разглежда по... може да се възприеме по различен начин, отколкото ние сме си мислили в главата си. От 20 юни до 21 октомври Юпитер става ретрограден. Юпитер е планетът на разширението, пътуванията, късмета. Тя обикновено е много експанзивна енергия. Когато става ретроградна, това означава, че всичко това се обръща и се влива към нас, ако могат, се връща към нас. Което означава, че това, което се изисква от всички зоди, включително от Козирог, е да започнат да се... започнат да се самонаблюдават и да могат да се самосъвършенстват още повече, да могат да видят докъде са стигнали, докъде трябва да стигнат, какво им трябва, какъв инструмент, какво оръжие им трябва още, какво умение, какво качество да развият и да самосъвършенстват, за да бъдат най-добрата версия на себе си. От 25 юни 21 ноември имаме ретрограден Нептун. Нептун е планетата на мечтите, илюзиите и хаотичността, мъгливостта. Когато е ретрограден, това означава, че всички тези неща се обръщат наобратно. Всичко, в което ние вярваме, ще бъде показано в действителност. Нашите мечти и илюзии ще бъдат разкрити, както и тайните и лъжите на хората. Козирог може би ще се зарадва много повече на този транзит, защото живота ще се чувства много по-реалистичен, отколкото по принцип. Всичко, в което ние вярваме, включително и религия, и политика, и така нататък, ще има много разкрития за тези неща. В същото време обаче, Козирог трябва да запомни, че репутацията на хората и на организации също ще бъдат разкрита. Хората и организациите, които правят добро, ще бъдат разкрити и обратното. Хората, организациите, които правят лошо, ще бъдат разкрити, ще бъде показано това нещо. Което означава, че това ще се случи на Козирог. Това, което те работят, как работят, защо го правят и така нататък, тяхната репутация ще бъде разкрита. Това е момента, в който много хора ще изчистят, до 25 юни трябва да се изчистят репутацията, нещата, защо са ги правили, по какво са работили, с кого са работили и така нататък, за да не ги... зле поставям. 2 юни Венера в Рак. Един прекрасен транзит за Козироди, защото ще могат да се почувстват много романтични, емоционални и да се обърнат към семейството и към дома си. Това е момента, от който Козироди ще могат наистина си отдъхнат и да обърнат внимание на близките си, хората, които ги подкрепят. Те много биха се зарадвали на вниманието, което Козирог им предоставя. 10 юни има новолуние в Близнаци. Козирог едва ли би го възприел на сериозно, но е важно какво хората му казват. Козирог обикновено не клюкари и не слуша клюки и така нататък, защото не ги смята за сериозни, но в този момент той трябва да запомни много важни неща и просто да активно да слуша. Не е необходимо дори да говори. 11 юни Марс в Лъв. Интересен транзит за козирозите. Огнен, драматичен, проактивен. Козирозите ще започнат да се задействат, ще им се върне искрата, ще започнат да получават все повече креативни идеи. И продуктивността и дейността им ще стане все повече и повече. В същото време обаче, Марс във Лъв ще накара Козирог да поиска истинското възнаграждение за усилията си, да поиска репутацията му да бъде както трябва, да поиска това, което му се полага, което може да изглежда като егоцентрично или като горделивост или като суета на някои хора, но истината, че козирозите работят изключително здраво и етично и в един момент трябва да получат това, което заслужават. И сега е този момент, в който те да си го поискат. 21 юни Слънце навлиза в Рак. Прекрасен, честит сезон на раците, честит рожден ден на раците, прекрасен сезон за Козирог, тъй като е Рак и Козирог са противоположни енергии и обикновено козирозите имат много да учат през сезона на раците. Емоционален сезон, защитнически настроен сезон, сезон изпълнен с фокус към семейство и дом.
24 юни пълнолуние в Козирог. Това е момента, в който цялото това нещо, което сте попивали като информация, неща, които вие не сте смятали за сериозни, сега е момента, в който ще ви се покаже защо е било необходимо да ги знаете. Защо е било толкова важно да бъдете активни слушатели. Защо толкова хора са искали да разговарят с вас и цялата тази информация, която сте попили. Тя ще ви помогне или в професионалното развитие, или в репутацията и имиджа, който имате. И може да го до усъвършенствате. 27 юни Венера в Лъв. Много романтичен транзит. Много драматичен. Много ревнив. Защитнически. Такъв, проблема е, че може козиросите да възприемат близките си като тяхно притежание. Като тяхна собственост. Обаче в същото време ще бъдат толкова драматични, толкова романтични. Ще бъдете като по филмите. Отново много креативни. Може да поискате да се погрижите за себе си, така че да купите най-скъпите неща или да поглезите близките си да им купите най-скъпите неща. Може да поискате да направите дома си и себе си по-луксозни, отколкото са сега. И всъщност е един период, в който ще се чувствате много огнени, много топли, щедри и в същото време много асертивни и проактивни. Много дейни, което е прекрасно за козирози. Ще се възвърне тази искра във вас, за да можете да намерите отново мотивацията си и да станете още по-креативни, още по-продуктивни. Благодаря ви, че бяхте заедно с мен.